Сега Раличка започва да се измъква. Защото си заби двата карака в ето като червиче. Айде. Айде, Рали. Айде, една дъска. Оп. Айде сега и другата. Успя ли? Не успя. Айде сега. Ох, че е трудна тая дъска. Айде, оп, 2-3 см нагоре. Опита се с ръчишката, ама дай да покопаем малко, само така. Айде да копаме. Добре. Сега скоро може да имаме победител. Не ще. Значи. Откопчаваме. Крайни мерки. Това е отчаянието на скиора, който не може да се измъкне. Нито кръка, нито ската. И дами и господа, това е невиждано и нечувано. Раличка се гърчи като червиче. Боже, видяхме дъската, но няма сила, няма. Това няма сила, не може да стане. Проблем. Какво правиме, Боже? Господи. Браво, Рали! И всичко е документирано. Тя може и да не знае, но така е. Гафовете.